Скъпи, благодаря, че ме доведе на ресторант. Да, прибрах се от село, тъмън хранех зайците. Абе да те питам, тук не е ли малко скъпичко? Аз не, че се оплаквам, нали? Ама сервитьора на вратата ми вика: заповядайте, господине. Ама в кръчмата на бай Колю до нас, докато отвориш вратата, са те препсували на майка, на леля и на стринка поне 3 пъти. Уважение показват хората. Модерна работа. Малко тапицерията издиша, ама сега косури. Добре дошли. Какво ще желаете за вас? Ся, младеж, аз вашите номера ги знам. Никакви специалитети на заведението. Без дебело нарязани мезета и без вино с миналогодишна реколта с етикет от 75-та. Ай дай дистанционното за оня телевизора и там да въртя програмите. Но знам, че тук правят страхотни спагети. Младеж, пиши в тефтера едни спагети. За мен една шопска, една вратна и 2 толумбички, ама сиропирани. Но, господине, в менюто не предлагаме такива неща. Ние сме елитен ресторант. Че на бай Колю кръчмата да не е неелитна. Давай каквото ще даваш. Ама да е под 100 лева, че не съм теглил. И да не забравиш дистанционното. Колко е романтично отново да излезем на ресторант след толкова много години. Да, гълъбице, помня го като все едно беше вчера. Ех. Костадинов влиза на скорост, да види Бистря. И гол! Господе българи! Ех, емо, голям си да знаеш. Кой е Емо? Младините ми, гълъбице. Младеж, слагай манджата тука. Ей ти 20 лева да се почерпиш. И кажи на диджея да пусне нашата музика. Но ние нямаме диджей, господине. Доведи Виенската филхармония, ако искаш, че какъв елитен ресторант сте без диджей, в кръчмата на бай Колю поне имаме акордеонист. Верно, пиян мотика, но поне оцелва инструментала. Да, господине, ще видя какво мога да направя. И да не забравиш дистанционното. Той ще го забрави пак. Те днешната младеж чуват едно, помнят друго. Скъпи, аз ще отида до тоалетната. Върви, гълъбице, аз ще омам каквото е останало по масата. Сега, докато няма я жената, да ви кажа, нощес скъсанувах как бием испанците с гол на Краси след проби в средата. Верно? Краси е вече на 60, ама като го гледах на бенефиса на Камбура, какво правеше? Да не си се изгубило нещо. Не казваш? Бомбонче? Тати не те харесва. Ти си лош. Че кой е той твой баща, бе? Абе май започвам да се сещам. Аз пари ще ти дам, ама дано стоката е качествена. Ще ме обидиш. Я го вземи тоя кутюк, че тежи. Ей, боклук скапан, как може да ми дадеш развалени буркани? Ще ти го върна, да знаеш. Абе нещо бурканите се бяха пукнали. Ей, едно време какви капачки имаше. Незабавно ми върни парите. Че ти цял съдебен спор ми викна. Ся и парите. Какво ще кажеш? И така сме тука. Седни на оная маса, ей там. Аз ще ти платя яденето и всичко готово. Ама тоя път да не ме баламосаш нещо. Не. Да ми потъне селската чест дано. Тук съм, скъпи, да знаеш само... Да, гълъбице. Абе, тука не ми е много романтично нещо. Дай да отидем до нас. Аз ще отскоча до кръчмата на бай Колю, ще взема нещо и ще хапнем вкъщи. Ей, младеж, сметката дай. Виждаш ли оная маса там на онзи големия с детето? Той ми е приятел. Пиши го на неговата сметка. Ей, то пак ме изигра. Долен и мазен измекяр такъв. Ще ти го върна! Ще ти го върна!